Казахстан. Тя може да пее. Здрасти, как си? Добре. Що е каза, че отидеш от тогато? От тази страска ли? Ли са? Добре. Махай на публиката така, помагай ти. Айде, аплодисменти за Медил Казахстан. Тя ще оценя днес. Така, това е. Така. Здрасти, Медил. Как си? Здрасти. Какво правиш? Това са бутоните ли? Добре. Така, сега. Добре, нека да споделим бутоните. Сега искам да посрещнем другия член на журито. Той е страшилището на талантите. Така, страшилището на талантите. Всички се страхуват от него, но той не е страшен. Ще видите, че не е толкова злобен, нито зекващ. Добре. Айде да посрещнем с бърни аплодисменти Влюбен Дилов Дъщеря. Как си? Много си готен. Какво ще ни кажеш? Нещо искаш да ни кажеш? Добре, слага. Добре, много добре. Заповядай. Айде, аплодисменти за Влюбен Дилов Дъщеря. Така. Айде да посрещнем Жоро Бекама! Здрасти! Здрасти, здрасти! Чакай, че забравих това! Здрасти, как сте, а? Как сте, здрасти! Е, яко си малко, бе! Аз съм футболист, а може ли малко е така да потанцувам? Здрасти, как сте, бе? Ей, много си! Кой е? А, здрасти, как сте? А, е, здрасти, здрасти, как сте? Е, чакай тези лавици тук да ги дръпнем, бе. Така, е, я пусим някакъв кичак да видиш как играе кичака. Мога и по-ръки да правя. Добре, пусим някакъв кичак да видиш какво правя аз тук. Е, така, е, така. Е, така, мога да игра. Жик так е. Е, я се възик, ще я няма бе. Опа, Жоро Бекама, тук е Жоро Бекама. Добре се. Ти, какво е, а? Здравейте! Това моите носи руси, носи готен. Така! Сега!